подкрепата на Фицпо. Протинови барове. Отново поколение. Здравейте и добре дошли обратно в най-вкусната рубрика в онлайн ефира. Супер гурме на супер сериите Body Constructor. Днес ще правим салата. Кой е казал, че салата трябва да е скучна или не трябва да е хранителна? Сега ще направим една, която ще има страхотни умами вкусове и ще има протеин в нея. За целта са ни нужни малко пиле, брашно от овесни ядки, сусам, едно яйце, малко зеле, ефтин продукт, намира се навсякъде, червена чушка, за дресинга на салатата имаме портокал, малко мед, сусамово олио, соев сос, за гарниш имаме морков, люта червена чушка, малко джинджер, чесън и пресен зелен лук. Първото нещо, което ще направим, е да стартираме с нашето пиле. Докато приготвяме пилето, ще направим и дресинга за самата салата. Това са бонфилета по крехката част на пилешката гърда. Предварително съм ги усолил. Минават в брашно от овесни ядки. Второто филенце по абсолютно същия начин. Оттам нещо, което ще направим, е да използваме разбитото ни яйце. Влизат вътре и директно върху сусама. Така, първото ни бонфиленце е готово. Второто по абсолютно същия начин. Генералната идея на този начин на приготвяне е, че бонфилето ще остане крехко и сочно. Отвън сусамът ще стане хрупкав. И за разлика от много други хора, ние няма да пържиме тези бонфиленца, а ще ги направим на грил. Нашите бонфилета са готови и директно отиват на топлата скара. Ако нямате скара или грил, може да използвате и стандартен тиган. Ще постигнете абсолютно същия успех. Сега, докато чакаме нашите филенца да станат приятно хрупкави отвън и сочни отвътре на грил, а не с пършене, ще направим дресинга за нашата салата. Първото нещо, което добавяме, е малко сусамово олио. Оттам нататък около 2 лъжици соев сос. Изтискваме половин хубав сочен портокал. И добавяме мед. След като добавиме меда, ще разбъркаме, за да може да получим хомогенна смес. Ароматите на сусам, от сусамовото олио, меда, соевия сос и портокала се комбинират страхотно. Нека да проверим нашето пиле. Все още нека да седи на тази страна, има около 2 минути там. Продължаваме да бъркаме нашия дресинг. Една подправка, която може да използвате прясна, но в този случай използваме суха, за да може да създаде плътност на дресинга, без да използваме никакви майонези, яйца и допълнителни агенти, които всъщност ще направят тази плътност. Използваме сух кориандър и разбъркваме отново. Сега нека да проверим нашето пиле. Мисля, че е почти готово. Около 4-5 минутки на всяка страна. Така.
Да, имаме перфектно хрупкаво пиле отвън, вътре много сочно. И сега остана да сглобиме нашата салата. Малко зеле. Директно в дресинга. Моркови. Червени чушки, които са сладки, а не люти. Малко джинджер, корен. Може да използвате и сух, ако искате, но корена ще даде една допълнителна лютивина и сладък вкус. Много малко чесън. И с ръце директно разбъркваме. Добавяме още зеле. Така. Сега ще разрежем нашето пиле. Готови сме и с салатата, вкусили сме я правилно. Нека да разрежем това, което сме направили. Вкусни малки хапки. Нашата салата е готова. Сервираме. Тук добавяме люта чушка, защото азиатската кухня по презумпция е леко лютичка. Малко пресен лук. Допълнително сусам. И нареждаме най-важната част, а именно протеина. За да завършим нашата салата, взимаме малко от прекрасния дресинг, който направихме, и го слагаме отстрани. И завършваме с малко черен смлян сусам. Това е нашата протеинова салата с много умами вкус в супер сериите. Гледайте ни следващия път, аз бях Боян Павлов. Здравейте, аз съм Кирил Танев, а вие сте с супер суплементите на Body Constructor. Днес съм избрал да ви представя един продукт, който не е толкова известен, не е толкова широко застъпен и много малко от хората го използват и го включват със своето възстановяване, а именно DIM. Това е продукт, който се извлича от броколи, натурално съществува в повечето кръстоцветни зеленчуци, като брюкселско зеле, броколи, карфиол и така нататък, но ние в спорта използваме варианта, в който е синтезиран, тъй като може да имаме доста големи ползи. Много от вас са забелязали, че в даден момент от подготовката, от тренировките, нивото на тестостерона почва да спада, това на естрогена започва да се дига. Това се получава най-вече при доста интензивно трениране, когато умората наделява, когато катаболните хормони са в повече. И именно тогава DIM спомага за регулирането на този процес. Естрогенът плавно намалява, но без да стига до застрашително ниски нива, а по този начин нивото на тестостерона се повишава. При една или друга причина много от хората в даден момент, особено в пубертета, също получават по-високи нива на естроген, които могат задължително да използват суплемента DIM, ще им бъде от полза. Жените също могат да използват продукта, тъй като той спомага за регулирането на естрогена и при тях. Така че обърнете внимание, продуктът е доста интересен на нашия пазар, почти не се предлага в чист вариант, по-скоро като част от някои тестостеронни бустери. Този, който аз успях да намеря, използваме и имам добри наблюдения на High Labs. Наистина продукт, който ще ви свърши добра работа. Препоръчвам сутрин и вечер да се приема по една таблетка, докато нивата на естроген се уравновесят.
Аз бях Кирил Танев в рубриката Супер суплементи на Body Constructor. Дойде време и за днешната рубрика «Как да познаем истинската храна». Днес ще говорим за сиренето. Истинското българско бяло сирене. Как да познаем истинското сирене? Влизайки в магазина, решавайки си купиме истинско сирене, първото, което трябва да направим е да погледнем етикетите, този път с цената. Трябва да знаете, че истинското сирене се прави от минимум 6-7 литра качествено мляко, което само по себе си плюс разходите за обработка отива на 8-10 лева килограм българско сирене. Така че няма как продукт, който струва 3, 4 или 5 лева да бъде продаден за истинско сирене. Знайте, че ниската цена е 100% гаранция за некачествен продукт. За съжаление обаче не винаги високата цена е гаранция за качествен продукт. Второто нещо, което трябва да направим е да вземем продукта и да погледнем, да потърсим знака на български държавен стандарт. Това, разбира се, е стандарт, който ни гарантира качествен продукт. Разбира се, има и продукти, които нямат този знак, а също така са качествени. Това, което може да направим още в магазина, е отново да обърнем обаче продукта и да видим неговото съдържание. Българското бяло сирене се прави от мляко, закваска, сол и евентуално калци, дихлорид, но в никакъв случай не бива да има растителни мазнини, сухо мляко или каквото и да е било друго нещо. Другото нещо, което може да направим още в магазина, е да проверим твърдостта на сиренето. Хубавото сирене е отлежало минимум 30 до 40 дни и тогава то вече е твърдо. Когато го натиснете с пръст, то трябва да бъде твърдо, но не прекалено твърдо. В никакъв случай обаче меко. Трябва леко да ви потъва пръста и след това да се връща обратно самото сирене. Ако сиренето е меко или рунливо, както е при тези, то това означава, че това е съвсем ниско качествено сирене. Също така, ако паковката е вакуумна, тя трябва да бъде стегната и цялостна. Не бива да бъде раздута, а сиренето вътре безформено. Другото важно нещо, на което трябва да обърнем внимание, е цветът на сиренето. Запомнете, сиренето не е бяло. Снежно бялото сирене означава, че не е направено от мляко. Млякото има жълтеникав цвят, съответно и сиренето би следвало да има леко жълтеникав цвят. Истинското сирене има леко жълтеникав кремав цвят, но в никакъв случай снежно бяло. След като вече сме купили сиренето и сме отишли вкъщи, може да направим следното нещо, да го отвориме и да го померишеме. Истинското българско сирене не мерише на мляко. То мерише на сирене, по-скоро към кисело мляко, отколкото към прясно. Има специфичен сладко-кисел мирис. Същото нещо важи и за вкуса. Вкуса на сиренето е специфичен, както трябва да има вкус едно сирене. В никакъв случай безвкусно, в никакъв случай пресолено, трябва да има лек сладко-кисел вкус. Ако едно сирене е твърде солено, то най-вероятно или са объркали пропорциите на солта в мандрата, което е малко вероятно. По-голямата вероятност е да бъде сложено много сол, цел постигане на твърдост и продаване по-рано на пазара, отколкото то би трябвало да отлежи. Веднъж отворили пакета, следва, разбира се, да опробваме сиренето или първо да го разрежеме. Правейки разрез на сиренето, много е важно следното нещо. Истинското сирене, цялото има съвсем леки шупли по него. За разлика от нискокачествените продукти, които са целите в шупли, истинското сирене е равномерно. Тук-там може да има по една-две шупли, но не повече. Той е като порцелан. Забелязвате и цвета на сиренето. Каквото отвън, такова трябва да бъде и вътре. Еднакъв, равномерен, хомогенен цвят. В никакъв случай на петня. Другото нещо важно е, режейки сиренето, ножът трябва да се плъзга по него. Не трябва да прескърцва като нещо твърдо, все едно се реже, но не трябва да бъде и мазно като масло. Последното нещо, което може да направим, е да вземем бучка сирене и да я сложим на тигана. Истинското сирене не се разтапя и не се разпада в тигана. То става твърдо и цялостно.
Всъщност неговата твърдост, липсата на шупли и добре споения му вид, означава, че той е отлежал добре в мандрата. Надявам се днешната рубрика ви била интересна и полезна. А ако искате да разберете повече, продължавайте да гледате супер серията на Body Constructor. Здравейте, аз съм Марина, а вие сте отново с моята рубрика Супер грешките сред трениращите. Една от най-масовите грешки сред трениращите е, че не правят стречинг след тренировка или в отделен ден. Стречинга, спортните масажи, спа процедурите, саломасажите и ползването на магнезий като хранителна добавка подобряват не само мускулатурата, но и стави, сухожилия и други тъкани в тялото. Ежедневното приемане на магнезий в комбинация поне с 10 минути стречинг на ден след тренировка, това значително ще подобри еластичността и възстановяването на мускулатурата. На пазара има редица продукти, един от тях е биоелектромагнезий, създаден е да покрие дневните ви нужди на магнезий в организма. Създаден е по уникална, тъй наречена топотехнология. Чрез топотехнологията магнезиевите иони са стабилизирани и при разтварянето на продукта настъпва незабавното му усвояване от организма. А сега ще ви покажа няколко техники как да разтегнете основните си мускулни групи. Ще започна с гърдите и бицепса. Много мъже правят грешката, прекалено много да натягат тези мускулни групи с упражнения. След това по никакъв начин да не отпускат и да не разтягат мускулатурата си, което в един бъдещ етап може да бъде много травмиращо. Така направо ще покажа и стречинга. Заставате на стена, като отваряте рамото да е далече от ушите и задържате. Ръка трябва да бъде на една линия с рамото. Задържате примерно 8 секунди. След това може да завъртите дуанта на едната страна. Отново рамото не трябва да е към ушите, а трябва да е навън и леко може да се завъртите. Отново задържате. И последната позиция на ръцете е в обратната посока. Рамото отново не трябва да е към ухото, трябва да е изкарано навън. По този начин се разтяга от предмишницата, бицепса и целият граден мускул. Това може да го правите след тренировка, но не и преди тренировка. Като цяло препоръчам стречинга да е след силови натоварвания или в отделен ден, в който почивате от тренировка, силова тренировка. Продължавам и с друга основна мускулна група, която е много често пренапрегвана към разтягане. Става въпрос за задните бедра, готелса и долната част на кръста. Сега ще ви покажа една техника на веждане, в която да разтегнете тези мускулни групи. Поемате си въздух и издишате. Може леко да сгънете колената. По този начин се разтягат повече задните бедра. Кръста, ако е стегнат и е прав, няма да се разтегне. Може съвсем леко да го отпуснете надолу и задържате. Ако направите съвсем лека вътрешна ротация на пръстите навътре, ще разтегнете повече таза. Може да си поемете въздух и да отпуснете още малко надолу.
третата мускулна група, която съм избрала днеска да ви покажа как можете да разтегнете, е гърба. Така, трябва да имате нещо пред себе си, на което да се хванете. Може да е и каса на врата. Навеждате се, избутвате таза назад и завъртате леко таза настрани. Ще го покажа на другата страна. Като завъртите таза настрани, отпуснете главата надолу и се разтяга цялата тази част на широкият от трицепса и широкия гръбен мускул. И така редувате 10 секунди на страна. Ако искате да разтегнете по-скоро вътрешната част на гърба към лопатките, хващате с две ръце и отпускате главата надолу и отваряте лопатките настрани, рамената са далече от ушите. Не дайте да се изгърбвате. И дишате равномерно, за да може да достига кислород към мускулите и да може да се възстановяват по-добре. Аз бях Марина, а вие бяхте с моята рубрика Супер грешките сред трениращите. Крепата на Фицпо. Протеинови барове от ново поколение.